Нищо няма, с моя проблем. Аз си обувам панталоните. За качолите ни ги Да. Къде е Батко? Батко го няма. Ще На стане. батко му сладко. Сега ще стана. Да се облича гол. Айде, ставай, съм голям, бе. Айде, Аз стани. си кара с теб се разправя цял ден. Пак ли е? Пак се разправя с теб цял Ще ден. страхам. Аз коми 6 лепта, бе. Ма леки му една мастика. Парче, бе, Ремише, парче го извърти, парче, бе. парче. И една мастика по-рано. Ой, те, он ли то готов? А ти не се намесва. Цяла нощ Ай, виж, се човек се разправяме. Бабули. Цяла нощ се разправяме. Ей, мадафака, я тук, бе, мама ти дете. Дай тази шапка. Как ще я барам тази шапка? Дай ще ти, дай как ще ти. Лекото, да рефер от чумата. Рефера. Свири, бе, свири, рефера, опа. То ти фу, сина сон. Къв си? Аз кой се разре? Тай си направо в... Аз съм... Опа, рефера. Една точка загуба имаш. Минути ли не? Фани го, то от публиката е. тебе. Той е от публиката. Абе, свали как си изкарай го него, бе. Те от публиката какви са, бе? Ой, наблюдатели. Това ли него, член в него, Стивенсон. Аз съм бобалец и не бе. Рефера, внимавайте да не го повредите, той е отдолу. Чакай, рефера пие ракия, чакай малко. Не го бъде. Чакай. Чакам. Дръж. Яла насам, Здравко иска да ти каже нещо. Ой, Здравко иска да Ко? ти каже нещо. Няма. Ето бе, яла пълно сам. Той от публиката. Ой. Ама я ги лепти от публиката те. Лепняло парче. Хайл, седи мирен, защото... Няма хал, мал. Свърна при стъклото. Седи мирен, е там, с него играеш, не с мен. А пак, От друга страна, с него А пак- играеш. още... Къде? Къде си? Абе, не ли те постригва хоня, не ма, още ли те постригва? По Галим. Е, там с него играеш. Ама ли ма правиш ли те? Те, бе. Виж какво става? Козерог. Оле, оне си. Каприкорн, бе. Батко? Пичуйте, аз ти. Ко се правиш ти, не? Не се върза с табличка и го изтласкай. О, рефера. Фай Ти си... са големи дяволи. Рефера, фай си гьозовите. А Кой да ще излезли. фаш? Кой по-напред ще фаш? Мен или него? Теб най-напред. Айде, идвам. Сваля. Чакай, как вънка бе? Тук бе. Тук ли? Аз викам да не е вънка. бе. Чакай малко, аз трябва да Леко се... обаче. Аз трябва да се съблича. Какво ми посягаш на мен, бе? Какви са тия връзки тук бе? Върна шорти, бе. Сега изтраскам две парчета и ще шибам като малко Що две? пътници. Той е по едно ти две. Чакай да почвам. Почвай, събличи се. Къде ти? Къде ти е това? Седи малко. Ко върза, бе? Седи малко мирен тук да се слуша към тебе. Това, бе, за малко По-потни. да випиш. Голи. И коси мисли. Аз ли, бе? Жик-так. Срам. Виж какво става? Знаеш какво пише? Айрен Медън. Tomorrow morning. Кому гледаш ти хорема, бе? Ти ми търнил, бе. Какво сме да случи ли? Не, долу еднакви по-продуктивни. Видях си го. Само. Чале. Какво? Виж ли Долу вкуста? еднакви по-продуктивни. Дигни малко някаката, бе. Ходи, Малка Виж, гърдичка. не, пъпа. ти отказва ли Той се как от ще им мен? пъп? Ма смучиш от тук. Едно изичи, ако ми направиш и мен една лъп, мо ми стане хуй и да ти го дам усто. Там средата ли? Да. Та удара под брадичката един път. Не. Що? Не. Забърви. Стани малка майка. Може ли малко внимание да се обличам? И бахта в... Може Да, малко... Аз съм Малко манав. внимание да се облича. Аз съм... Какво? Бе, Коста, аз тук какво ми замества тази ръка? Защото зависи. Това ръка, бе. Знаеш като ти траска нещо, как това ръка имаш? Абе, те Лява. в рефера. Чай да Лява, бъде едно дясна, дупи да хапна. Сен си не газа. Едно дупи да лахш на малко. Сен си не газа. Ма дупито хубаво е. Бръкне ме в устата Ей, ми. мата дупка ти бил. Ти, Те... Хофлюва. Какво?
Цицка, смушни ме, смушни ме. Я спущи и ще спусна. Тя също като на мимито, е даже малко по-голям. Ще го топнали път в ракета и ляк. Кой да видиш, бе? Абе, на жената някакви са като копчета за балтони, бе, майко. Рефера, пази очилата, рефера. Чакай малко, бе. Запази. Сега си гледал. Да видя още един път, бе. Дай му да Това ще ми смукне. видиш. Оли как ми прави кеф. Дай! Няма Дай, бе, дай. Ах ти богащи, бе. Кой ще Дай му да гледа смукне това малко, без дай му пари? да смукне, бе, той никога не е смукнал. Аз също го дам ти. Дай, бе. Ай, смукне. Мучо, Дай още един път. тук, мучо, моля, тук ми хареса, искам тук да видя как ще би. Дай му другата Айде, цицка, бе. Другата цицка му дай да смукне малко. О, май, да ти е, пидеран, бе. Ако чуе. Е, тази мъжката Това мъжката, бе. Та ми загорча. Е, тук сладко мога ти дам, пускаш. Лашно. Жихтак? Айде. И рефера много добре постъпи. Рефера, Очилата, тръпна се. Женгиво това ще ги би двамата. Това е стар рефер. стар рефер, то старата школа. Тактическо по... Сега търси на чаша. Тук има едни разлят. Там има две лимонади. Това са твоите. Двете лимонади. Това са лимонади. моите Това чаши. са твоите, да. Двете лимонади са твоите. Няма се Сега преценя. почваме. Твоите са 8 моите. часа. Време за почване. 8 часа сега. Сега, айде. Оле, то много Да рано. отиваме ли си кочи? Я, Или бърде утре ще малко. стигнем? Я, бърде малко, рефера малко. Къде, бе? Нима, дай отваря кофта, Кофта, бе. бе. Кашата отваря, бе. Я, бе, довче тук. Отваря Тя отворена кофта. Ще ти дойда. Отляво или отдясно? До парата плакна ли си днес? Аз ли? Кога да я плакне? На язовира. Няма кой да се мъчим, дай да отидем у вас. В никакъв случай там. Да. В никакъв случай там трябва да ебем и бастуни и така. Отиваме Аз съм ти бърклия, защото аз се лашкам тази вечер. Няма нищо. Чисто гол. И аз съм ти мърклия. Ще те изпърва, бе. Който изпревари. Който изпревари. Ма ще бие първо. Къде ще ме биде? Аз съм... Ти мен да виж. Моли. Мазохист съм. Оле. С това ще шляпам. Левак, ще ти обърна шапката му обратно. Подопето. Е така ще правя. С гумата ли, бе? Нали? Като се обърне бе на... Аз знаеш каква имам? Аз гъна отзад. Аз имам къмшик селски. Магаришки. И кой биш него? Него ще бия. Ама инче преди него? Никой. Сам се би. Кой ми падне? Сам се би и си прави Ти си чекия. бил си мимито сигурно. Я мамито, я мимито. Щом имаш къмши, бактав мазохиста. Какво ще ми гориш? Селски църво. Аз затова само ще въеба от Аз това. пък ще стана и на теб ще изтраскаме на парче и... Кога бе, цял ден за кажеш? Нямам хуя. Ама не само едно. Мазохисти. А? Не само едно. Не, няколко пъти. А, Ама аз чу как издържиш и министъра му изтрасиш някой друго парче. Защото е селски. Не, защото го съжаляваме. Виж ти мускули. Абе, мускулите си ги слагай в газъри. Аз нямам мускули, ама като ти изтраскам две парчета без мускули и ще надуе целия за секунди време. Надувам така, като знаеш, И кога ще кога? направя? Мене, бе? И кога ще го оправиш? Ще знаеш къде е магазин 101 балона? Ти си 102 балон. Къде, бе? Какво става, бе? Кой се прави за Херкулес, бе? Абе да те го Не, клече. нищо не говоря, той да гледа. За какво става въпрос? Като 101 погледни балон, тревата, Не, бе, за какво става въпрос, бе? като погледни тревата, какви сте кокили, бе? Ще ти взема си една фатка. Само един път ще фана и ще плесна на тревата и отпечатък ще направя. Мен ли, бе? Да, да, фанеш. Ако можеш ма фаниш, ще фана като знаеш какво?
Ходене. Не може да се обличете фалилките, вие така не сте актуални само. Не може. Без потници и това. Не може и стотина съм си забравил. Добре, нали взимахте? Пише мочиш. Фатки, матки. Той той ще го фане. Това пушаче, кой... Вънка стои да ни задемява снимката. Пуши отвънка. Погледни малко този човек, погледни си рожката, в очите го погледни. Сережката, моля го погледнеш в очите. Виждаш ли го някъде сережката? Много нямаме. О, Риварено. Мишо, моля го видиш. Срочно. То дойде и прави кино. Казах да Обаче- питай. Моля та бърна, майна. Майстор. Сега бъдат колети. Ти много хубаво си играеш роля. Да направим едно. Ти ми занимавате с изкиваш и аз ти изляза с нещо мое. Котве си го живее. Сега бъдат колети. Къде Като правил нещо, бе? Ти ми правиш 2-3 изкиваш, аз те фащам и ти правя тулуп. Не, бе, това вятър ни баба. Развели се малко тогава. Знам, че има дидо, обаче днеска времето беше Чета, много метне като